My daughter draws very good. Твърдението, че дъщеря ми рисува хубаво, за мен беше правилно, но изречението не беше построено добре граматически. Сетихте ли се защо? Когато казваме, че вършим дадено действие добре, използваме well, а не good. My daughter draws very well е правилното изречение. Well пояснява глаголите, действията, когато правим нещо добре. Рисувам добре, пиша добре, говоря английски добре, докато good може да определи какво е едно нещо. Че нещо е хубаво, че нещо е добро. This is a very good drawing. Това е много хубава рисунка. Ако наистина искате да научите разликата между well и good, то тогава ще ви трябват доста повече примери. Заповядайте на платформата Английски с Тели, където може да получите достъп до над 1000 много полезни урока на всякакви теми, включително и тази. Коментирайте по това видео, ако имате интерес, и аз или човек от екипа ми ще се свържем с вас и ще ви изпратим подробности, както и нашите горещи оферти.